Здравейте, приятели! Днес снимам на български и снимам влог, като се парзаляме от снега. И това е моята приятелка Мария, дето ми гледа видеята все. Да. И дето направих видео за нея на български език. И добре. Сега ходим да се парзаляме. Има още 15 минути, защото имаме състезание за Василевски. Да. Сега минаваме от коридора на училището. Това е много кратък влог. За парзаляме просто. Ти сама снимаш, аз ще те снимам. Да. Значи, хора, днеска карахме ски, беше много яко. Да. Да. Сега, но и това ми е много странно да снимам влог на български език. Не знам защо. Не. Сега, хора, ние направихме една парзалка да се парзаляме. Мария, дай едното. От ръкавиците е моите са, но приятелката ми няма, за това ще й дам едното. Мария, дръж малко. Снимай ме малко. Мария, дръж. Не. Ела тук, бе, дръж го. Не, дръж това, ма. Не, много муко. Дръж малко. Чакай да сложа. Добре, давай. Не снимай така, ма. Не е право. Обърни, а. Така се снимам. Да, снимам. Защо? Ако снимаш TikTok, снимай така. Имаме сега телефона, взехме, защото от 15 минути, не знам сигурно, си играем по снега. Чакай, къде е бусе? Не знам, но има още 15 минути, нали започва в 30. Добре, има още 30 минути. Нали? 2:30 започва. Да, хора. Сега там скрихме майлоните. Мария, дай ги. И това не е парзалката. Чакай. Тук ще се парзаляме. Даже така. Сега се катерям. И Мария, снимай ме. Като се парзалям. Дай. Добре. Сега, Мария, слез долу и ме снимай. Заповядай. Обърни камерата, спри видеото и обърни камерата. И сега ще се парзалям. Давай! Юху! Чакай, няма, не така. Така е по-добре. Да. Давай! Беше много бързо, чакай, аз си вихам. Ай! Хора, вижте сега колко добра приятелка ми е. Дайте ми ръкавицата си. За едната ръка. Давай! Давай. И сега ще снимам Мария. Сега Мария ще запозни, чакаме. Падам и аз. Сега Мария ще легне по гръб. Сега аз тук се дърпам от тук, че... Идвай! Умирам. Не! Да. Сега ще снимам до този игъл. Давай! Се парзаляме с Мария. Така е страшно. Аз съм луда. Давай! Юху! Дай му газ. What the fuck? Дай още едното. Давай. Да, сега назад се парзаляме. Давай! Не. Замръзнам ръцете. Защото едната Ебах, чаката камера, виж как
фотосира леда. Най-малките частици фокусира. Давай! Давай! Снимаме. Пробвам като Мария, пак. Да. Но няма да мога, защото не е. Легни просто и си дигни краката. Да. Да дойде дета бутна. Дай му га... О май гаш. О май гаш. Да се тръгваме, защото имам също да ни... Седнах. Не, там са. Добре ли си? Мария, колко... Бях хора, ние се състезавахме и вече съм вкъщи. Приятелката ми я няма, тя се казва Мария, да кажа. И сега съм вкъщи и ще се почина. Наистина много съм мокрих, затова се смених дрехите. И сега съм вкъщи, малко ще се почина. Много... Опа. Беше ужасно. Беше ужасно студена. Добре, хора, довиждане, ще се видим пак. Може да снимам пак. Хора, вижте как вали. Виждате ли, много вали. И добре. Довиждане, чао!